кого дойде идеята за списание Вия Балканика? От клуб Балканика, от който се издава това списание. Това е студентски клуб към исторически факултет, който се създаде тази година през октомври месец и решихме, че това е един от начините, чрез които популярните теми балканската история, културата и политиката ще достигнат до повече хора. Дълъг ли беше пътят до издаването на първия брой на списанието? Пътят всъщност беше около няколко седмици, и то най-натоварените седмици от към празници, тъй като си бяхме казали, че трябва да излезе на 1 януари, началото на годината, бъде ново начало за всеки един от нас с списанието. Ти с какво участваш в списание Вия Балканика? Участвам в дизайна и изготвянето на списанието. За пръв път ли се занимаваш с дизайн? Да, за пръв път. Не съм се занимавала изобщо сега с такива програми. Беше малко трудно в началото, но започнахме да се учим много бързо. Всички статии, които сме написали, в първия брой те са само от нас, членовете на клуба, са писани от нас. Разбира се, те са авторски, толкова доколкото някой е седнал и ги е написал, но се събира на информация от авторитетни източници и заглавия, които трябва да бъдат цитирани, и това ще бъде едно от изискванията за хората, които искат да участват по-нататък в нашето списание. Още същия ден, който излезе списанието, много студенти свързаха с нас с идеята, че искат да пишат вътре, че искат да публикуват, че искат по някакъв начин да помогнат с каквото иде. И ние в момента всъщност имаме и малък проблем от към това, защото не сме очаквали толкова голям интерес от студенти. А стремите ли се към това да го издадете на хартия? Надяваме се и в бъдеще ще работим за това. Не толкова от към някаква финансова гледна точка, всъщност и на хартия, ако бъде издадено списанието, ще може да бъде четено безплатно. Това, което искаме, ако излезе на хартия, да го дадеме по библиотеки, по катедри, по факултети, за да могат всички студенти свободно да четат това списание. Линкове към списанието могат да бъдат намерени на сайта ни clubbalkanica.com. Там сме посочили информация, къде може да бъде прочетено. Нашата работа всъщност списанието е не само ние да пишеме статите, но да приемаме статии на други хора, да редактираме, да помагаме на тези, които искат да се развиват, да публикуват, пък дано потръгне.